Както виждате, праха по никой начин не попречи на байца да си свърши работа, нито има залепнали частици, нито има нещо, което да някакви следи от прах или някаква настръхнала повърхност. Сега, това, което би трябвало да знаете за този байц, че когато той се прилага върху иголисна дървесина и бук, и в някои случаи при дъб, жилите не настръхват. За разлика от бои и други байцове на водна основа, жилите настръхват след нанасене на първата ръка и трябва да се мине леко с шкурка, за да се премахне това настръхване. При този байц тествано е при чам и при бук, жилите не настръхват. При дъб в някои случаи може да настръхнат леко и има нужда от леко зашлайфане. Но при всички видове чам и при бук не съм забелязал да има настръхване на жилите, което е изключително предимство, защото спестява една операция. Може би много от вас си спомнят как, като отидат някъде на, да кажем, на някакъв бар или на някакво заведение за хранене, където има дървени маси, дървени колони, като ги пипнете, те дращат. Това дращане е точно следствие на настръхване на жилите, което не е било премахнато. По някаква причина колегите, които са го правили, не са имали желание да го шлайфат, предали са го набързо и за съжаление това се среща твърде често. При дървени маси, дървени столове, дървени пейки, дървени огради, дървени колони и всякакви такива конструкции от дърво, обикновено като ги пипнете, те дращат и са настръхнали. Това е следствие на настръхването от на жилите. С нашия байц никога на иголисна дървесина жилите не настръхват и нямат нужда от вторично шлайфане. Сега, другото нещо, което се вижда, е, че очевидно аз не съм шлайфал достатъчно добре, за да премахна изцяло дефекта. Той дефект все още се вижда малко. Но целта в случая беше да демонстрираме как се шлайфа и след това се минава отгоре, без да се зацапва шкурката. Ето е шкурката, тя е в перфектно състояние. Пробвайте да шлайфате нещо, което е минато с масло, с цветно масло, да видите какво нещо е да се шлайфа след това. Шкурката става заминава веднага и трябва да се изхвърля. We'll be right back.